И здравейте на всички, аз съм BoyPlay96 от GBD Gaming и в това видео ще направя една поредица. Ще ви кажа, че ще правя една поредица и ще ви покажа няколко работи. Това е Tor браузър, за тези, които не знаят. Tor браузър е пътят към Deep Web или така наречената дълбока мрежа, в която се крият много интересни работи. Така, добре, ще направя около 30 епизода, може би. Съм го изпланирал, че ще експлорвам сайтове Deep Web. Така че, нека започнем от днес, като ще напишем, да речем, не знам. Тук ще напишем просто Hidden Wiki, с което ние като цяло влизаме в сайтовете. В момента ще видите за какво ви говоря. DuckDuckGo ще има на търсачка и затова ще използвам yahoo.com, може би. С Yahoo ще намерим Hidden Wiki, просто Tor браузър при мен или като цяло не знам защо е толкова бавен. Хваща ни румънски, може би това не знам. What the fuck, man. Айде да влезем в Google или да знам. Добре, тук ще напишем Hidden Wiki, да намерим линка. Защото тук с сайтовете, опа, добре, се тая. Защото не мога да го намерим. Така, лодва DuckDuckGo, търсачката, която използва Tor браузър. Така. Добре, ще паузирам клипа и след като влезна в Hidden Wiki, ще го пусна. И така в Hidden Wiki сме, след дълго търсене на шибания линк, влезнахме. Явно да, има нов линк на Hidden Wiki за 2017 година, нещо за сорт. Има някакви глупости. Тук са абсолютно всичките сайтове за продаване на наркотици, продаване на фалшиви кредитни карти, за оръжия, за абсолютно всичко тук може да намерите, като цяло. Да ви кажа само. Това са езиците, на които може да използваме Tor браузър или Hidden Wiki по-скоро. Няма български, проверил съм, съжаление. Добре, тук са ни едитор спиковете, които не съм виждал до сега. Тези работи от тук вече може да почнем от Find a Self-Service. Като тук може да намерим, както виждате, PayPal Send. Значи това са някакви PayPal акаунти, които по дяволите имат пари в тях. Представете си това да моят акаунт, да fuck. Някой, what the fuck, това работи наистина. Добре, нека видим как струва, колко пари струва един акаунт като цяло. Ако може. The fuck. Добре. Но тук не мога да си купа нещо. Не, през StoreMail. Нещо StoreMail ще... Аха! The fuck. Акаунта има... Добре, значи акаунта му струва 1391 има евро в него, баланса му. Цената на Deep Web по дяволите е 117 долара, 187, извинете. Нали, ако искам да купа, явно трябва да си имейл. Като цяло тук в Deep Web, в тумата мрежа, работят с биткоин, поради факта, че тази валута е непроследима. Като мисля, че един биткоин се равняваше на 600 долара или по-малко, не съм сигурен. Ще го изпиша някъде на екрана, да го видите тук и тук, просто защото не съм сигурен колко е. В смисъл, виждате, това си е супер якта оферта, ако работи това бих си взел нещо, ама не. Не искам куките после да от на вратата. Добре, в този клип няма като цяло да експлорвам всички сайтове. Аз напред в клиповете, ако ги гледате, ще правя, нали, през два ден ще има през всеки ден ще има по един клип. И в тях ще виждате сайтове, за които там вече е по-страшно с убийства и такива щурти, които ще се ровим, защото не може така, примерно, да цъкнеш и влезеш в него. Ще има сайт след сайт, ще има от форуми да скачаме на форуми, като тя ще бъде много интересно наистина. Добре, тук виждаме, че има кредит карт машини и хакерски работи. Това в Commercial Servers, тук може да си намерим CS Store. What the fuck? Какво е
това, бе? Carded gift cards. Вероятно може да вземе gift card. Примерно за Steam. Не знам. Сега инфо имам. Type the following. What? Anti-DDoS captcha. Хубаво, какво пише? Аха. Окей. Цъкаме да продължим и да видим къде ще ни доведе това. Добре, така. Продават се iPhone, да fuck. Това iPhone ли беше? Това е HTC 10 за... Това си обикновен магазин за телефони по дяволите. Толкова ли може би са малко по-ефтини? Да, по-ефтини сигурност. Това iPhone 6s Plus по дяволите. Това не знам колко струва. Интересно ми да видя колко струва iPhone 7, обаче iPhone 6 е на супер голямата оферта, чисто нов, кое. Найс. Добре, ние ще се върнем назад. Football Money, Apple Palace, това са low price type Apple products. Явно тук ще има някакви ефтини продукти на Apple. Не знам. Както виждам Euroguns. The fuck. Нека влезем в Euroguns, защото гледам този сайт няма тръгне. Защото някои сайтове не върват там, то няма да стане така лесно. Като цяло това заеби. Тръгна, добре. How to buy, shop, what, Мисля, че цените върват горе-долу еднакво Deep Web на iPhone-ите. Към, не знам, Добре, тук се сблъскахме с iPhone, iPad имаме, Mac и other brands, какво трябва да е? Sony, може и PlayStation. Не знам. The fuck! PlayStation е $249. Това са малко по-малко от 500 лева. Мисля, че в момента даже не върват толкова или върват, не знам. Обаче това е ефтино за PlayStation, между другото. Да видим какъв е капацитета на паметта му. Ако пише въобще. Memory 500 ГБ. Това си обикновение. Мисля, че и без Deep Web мисля, че струва на тази цена 500 ГБ PlayStation 4, не съм сигурен. Обаче мисля, че е така. Пак е оферта, нали? Сега ще видим Mac компютрите на каква цена са. Защото... Така, добре. Нека видим Mac компютрите. Mac 5. Добре, Mac 5. Или MacBook Pro. Ще видим. Това е готино. Този лаптоп неземен. Това не са скъпи въобще даже. What the fuck? 1200 лева. Не. Скъпички са ви, скъпички си. Скъпички си. В смисъл, този сайт си е... Въобще просто не му влезнеш в някой български сайт, няма да споменам имена. И да си купиш... The fuck? Защо трябва да използваш Deep Web? Не мога, разбира се. Тая. Може би тук с iPhone-ите са крадени, не знам. Може да влезем сега в Euroguns, да видим. Мисля, че това ще е последният сайт, който ще отворя, поради факта, че искам да имам за напред. И като цяло тук, what the fuck? Това са оръжия, бе. Това са нелегални оръжия. Може да ги ползвате без разрешително, в смисъл може да ги купите, без да имате разрешително да използвате пистолет или оръжие като цяло. Desert Eagle. What? Ето това ви говоря, това е биткоина. Това е супер якото. Сауър. Супер готините оръжия. Мисля, че това са ли с продуктите, да фак. И това е да ви кажа, добре, ще разгледаме какво има. Значи имаме тези работи, като това са фалшивите глупости. Паспорти. Не фалшиви паспорти, бе. Мисля, че няма. Фейк паспорт. Ето. Да фак. Това ще е интересно, фейк паспорт. В тази кам тук просто има всичко. И се надявам, че това ще ви е интересно да гледате как експлорвам и се насирам в Deep Web, защото за напред ще влизам в сайтове и целта ми е да влезна да намеря Red Room по някакъв начин, стаята за изнасилване на хора или поне цяло да видя дали това съществува, защото аз не вярвам да има такъв сайт наистина, защото това ще е отвратително.
Фейк паспорт не тръгва явно. То фейк паспорт ще тръгне ли? Не знам. Добре, ние ще разгледаме какво има. Имаме блогове. Блокс, the fuck. Това е яко. Имаме имейли. Добре, защото просто му влезеш. Използваш ABV или Gmail, the fuck. Това са някакви криптирани, може би, не знам. Не знам това какво е вече. Форуми. Чансове, както виждате. What? Това са някакви конспирации, може би. Whistleblowing. Ето да, тук може би са конспирациите, защото както виждате Иллюминати. На факта това е интересно, ще го гледаме за напред. Hack, Pig, Anarchy, Waves, Virus, Crack. Значи това са тук някакви хак форуми и това е интересно също много да го видим. Музика. Защо по дяволите има музика в Deep Web? Толкова ли може да свалиш Spotify или като цяло YouTube да влезеш да мериш на Deep Web Radio? Какво трябва да е Deep Web Radio? Защо има Deep Web Radio? Това бачка ли е? Annoying час. Да, наистина има радио и ме оплаши, признавам се. Не знам, защо така. Deep Music. Качеството на радиото е супер крипито, някакво гадно е. Не знам, what the fuck. Нека излезем от това радио. Паспорт сайта не се отвори или не знам какво става точно. Видео. Това може би файл Тори, Торфликс, the fuck, това е за мунда. Книги има, супер яко това наистина. Наркотици. Вау. Cannabis UK. Значи това са... Тук му намерите каквото искате, всеки наркотици като цяло. Ама аз никой препоръчвам ви на вас висо, не си взимайте абсолютно нищо Deep Web, поради факта, че не знаеш кой седи пред теб, не знаеш кой седи за този компютър, който иска да те измами. Може да станеш изведнъж жертва на трафик на хора или какво ли не е смисъл. Просто не пробвайте. Не препоръчвам аз поне. Ти сайтове. Не знам какви сте щуроти, явно са магазини за дрога. Ама ми не тръгват. Дръг Марко тук ми иска регистрация. Не бих се регистрирал като цяло. Рискувам. Не знам. Може би. Drugs for you. Сайта е what? Ето както виждате, полицайите са затворили този сайт. Не знам кои служби. Това може би са, не знам. Статшафт. Да, виждате, полицейските служби са затворили сайт за наркотици. Както така са затворили Silk Road, който беше най-големия сайт за наркотици в тъмната мрежа. Това е много яко, в смисъл. Ево, на полицайите свърши работата. Това кой знае какво е трудно, защото тук информацията като цяло на Deep Web не стига до никой. Тя се обменя някакси, не знам просто какво става. И много трудно могат да проследят като цяло тук. Ние влезахме ли в Wheat and Kale? Не знам това. Продукция. Това наистина е марихуана. Jack here. Цигари. Кой би си купил цигари от Deep Web? Смисъл не знаеш какво пушиш буквално. Интересна работа. 50 лева. 50 лева. Какво е това 50 лева? Толкова много. 10 еврограм. The fuck. Добре, нека се... да. Значи имаме Adult. Това е порно явно. Това е порно също. Това е порно. What the fuck? Animal Elite. Това е порно с животни, стига. Махнаха ме. Така. Non-English. Това явно са другите езици, които ви обясних в началото на клипа. P2P file sharing. The fuck. Добре, тук има всичко, погледнете смисъл. Гледайте колко работи има. Нека пробваме да намериме, да смолете ли се в това fake money. Защото съм чул от мои приятели, че има наистина фалшиви пари. Добре. Marketplace reviews. Може би ще намерим нещо, не знам. What the fuck? Gutenberg Sprint. The fuck? Не мога да го промея. Може би наистина има фалшиви пари, не знам.
the fuck, просто не знам. Окей. Това ми е достатъчно да гледам за сега, само представете си, като тия 30 епизода ги направи, какво ще се впрегнем да гледаме наистина. Добре, мерси, че ме гледахте в този клип. Дано ви харесат и другите. Ако ви е харесал клипа, дайте един палец нагоре. Това вие си го решавате. Абонирайте се за GBD Gaming. Аз бях Bobby Player 6 the fuck. Чао!